Как върви работата по демонтажа на кулата? Започнато е сутринта да се демонтира кулата. Мисля, че до 3-4 дена, по принцип до 20-я срока, трябва да се демонтира и трябва да се отвори булеварда. Тази конструкция трябва много да се внимава, защото не трябва да се допуска тук хора, защото може да станат някакви инциденти и така нататък. Отговорна работа е, по принцип, много. Lots of those things.